неразделен клас, с радостни песни и шеги, дългогласеше града след петия час. И неразделен клас, с общи тревоги и мечти, чертаеше своя път и вярвахме всички до един, че ни чака само празници, че ще безпредел времето пред нас. Добре дошли, уважаеми гости, скъпи учители и ученици, скъпи родители. От няколко минути слушаме славословия за 15 септември, първия учебен ден. Денят наистина го заслужава, защото освен с прекрасно време ни посреща с прекрасни цветове, звуци, детски смях, букети, настроение. Училищният двор всяка година на 15 септември излъчва празник. Празничният заряд ни е наследство от нашите предци. Толкова високо са ценили знанието и образованието, да деня, в който техните деца тръгват на училище, е честван, е усещан и изживяван като празник. С този заряд е и днешния ден, но като че ли повече е импулса от миналото. На всички тук присъстващи пожелавам да усилят импулса, осъзнавайки, че знанието е много важно и в наши дни, че изкуственият интелект няма да замени знанието, че всеки един човек може да работи с изкуствения интелект, знаейки какво да пита и на къде да го насочи. Че класическото знание, особено класическото знание, е особено ценно днес. И че знаещия човек е винаги по-добре от невежия. Скъпи ученици, радвам се да ви видя отново в училищния двор. На добър час ви желая и през тази година да отбележите своите успехи, да ни зарадвате с вашите постижения, да намерите много приятелства и да научите много уроци. Скъпи родители, искам да ви уверя, че оставяте децата си в ръцете на екип, който е квалифициран, който е най-вече с ясното знание, че тук в училище вие сте оставили най-ценното си. И ще се отнасяме с вашите деца като ваше най-ценно и наше най-скъпо. Скъпи учители, скъпи колеги, аз мога да кажа, както винаги само това, за мен най-хубавата професия е нашата. Пожелавам ви да и се наслаждавате и да я упражнявате с огромно удоволствие и тази година. И с ясното съзнание, че освен най-хубавата, тя е и най-отговорната. На всички пожелавам здраве и прекрасни моменти през настъпващата нова учебна година. Честита нова 2025-2026 година! На добър час! Знамето на училището! Мирно!
Предавам знамето на училището, чисто и неопетнено. Приемам знамето на училището, чисто и неопетнено, и обещавам да го пазя като зениците на очите си. Госпожо директор, ученикът Янков, знамето на средно училище Панайот Волов сдадох. Госпожо директор, ученикът Минков, знамето на средно училище Панайот Волов приех. Ужас! Дайте ми един чадър, не дей да се криете, дайте ми такъв чадър. Такъв е късмета на абитуриентите. Пренасяме програмата им вътре в поето. След 2 минути в поето. Нашите абитуриенти може да го гадаем от днешния ден. Всичко ще им върви по вода, всичко ще им се получава, само трудно ще прогнозират кога и как. Преди да им дам думата и да ви залеят с абитуриентската енергия, искам да изпълня последния ритуал за днешния ден. Нещо, което се оказа, че е голяма мотивация и оказало ползотворно влияние върху немалко от вас. Емблематичната сътенена лента отличник. Дечица, дойде този момент да ви
връча лентите отлично. А кои са наградените? Госпожа Кабакчиева ще ми асистира. Пламяна Георгиева, 12 Б клас. Така как я сложа, Лилия се моля те. Обърни се към апаратите. Така. Честито, успех и отлични животи. Виктория Величкова, 12. Честито, Вики, браво! Изразителен талент, отлични. Единствена, уникална и заслужена. Обърни се. Абсолютно заслужена. Стефания Димитрова, 12. Чакайте, така. И да не снимат. Венито, Миро. Кристияна Петкова, 12 бъгла. Айде, това ще не снима. Там. Усите ни как са, моля. Ти гледаш мен, ти са добре. Добре ли съм? Яница Линова, 12 бъгла. Честито, Яни. Много благодаря. Ела тук. Сядай. Ето там да снима. Радостин Янков, 12 пъти. Александра Мангова. Денислав Атанасов. Габриела Калчева, 12. Тя ще се оправи малко. Голяма отличничка, голяма лента. Алекса Йорданова, 12. Колко са, бе? Рано. После ще взема. Айде, не се работа, стайте. Елина Стефанова, 12. Не може да бъде. Даная 12. Петрова. 12. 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
Александра Биргинова, 12 пътла. Чакай, ела тук, бе. Шашка в мен. Памела Христова! Свърши мастилото! Не печатаме повече. Скъпи абитуриенти, и без това програмата е достатъчно така объркана, но за да не пък пропускаме всички елементи, ще използвам момента, че говоря, за да ви кажа следните думи от свое име, от името на колегите си, защото така се очаква. Няма кой знае какво да ви кажа, защото ние живяхме заедно много години. Ние имаме обща история. Нас ни свързва живеенето заедно. Аз казах и показах всичко за тия години, които бяхме заедно. Защото да говорим може много, когато съчетаем говоренето с действията и реакциите, нали, тогава се опознава човек. Смятам, че ме познавате, смятам, че ви познавам и за това ви обичам, защото ви познавам. Вие обаче очаквате от мен, нали, чух, да ви кажа думи, с които да ви развълнувам и да ви разплача. Ами няма да го направя, вече няма значение, нали, той дъжда ни уреди, че момичетата с много грим, да не го размажат. Не за това няма да кажа вълнуващи думи и да ви разплача, защото ако се позволя да бъда толкова емоционална, колкото ме познавате, първа ще ревна. Вълнуваше момента, в който теб, смятам, че с всичките им колеги е така, преплитат се спомените на емоционалните малки деца, които неистово крещят, радвайки се, че са спечелили конкурса за най-добре украсена класна стая. И хората, които с прецизно безразличие, привидно безразличие и достоинство, гледат как ще реагираш на перфектно украсената им 12 класна стая. Метаморфозата причинява наистина огромно вълнение. В случая, когато ви виждам, и огромна гордост. Ще преповторя само някои от нещата, които са част от живеенето ни, от общуването им, просто за да имаме отчетлива реч, прощална на директора към вас, и ще ви кажа, ще ви припомня, че сега, вчера, днес, утре, това са бисерните моменти, които разделят живота ви на две. На училище и после. И живейте ви пълноценно, защото ще ги помните дълго, нека са пълноценни. Искам да ви припомня, че любовта трябва да бъде вашия компас. Когато сте пред кръстопът и избор, трябва да изберете нещо и се колебаете и се чудите какво. Мотивацията ви да е любов, а не нещо друго. Грижете се да сте радостни. Грижете се да сте радостни. Радостта дава онази високочастотна жизнена енергия, която прави човека притегател на сила и го пази от всичко лошо на света. В ерата, в която изкуственият интелект прави нещата да се развиват с непоносима скорост. Искам да знаете, да се грижите и да чувате едно нещо, което машините никога няма да имат. Това е човешката душа, това е вашето сърце. Изкуственият интелект ще ви даде много точни отговори, но не верните, верните, истинските, визионерските, може да ги намерите само в душата си, само в сърцето си. Искам да го знаете. Искам да чувате, пожелавам ви да чувате песента на сърцето си и с тази песен да откриете онази любов, единствената,
истинската. Да откриете оня път, истинския, вашия път. Пожелавам ви трудът ви да е творчество, с което да преподреждате света и да продължавате да го правите по-красиво място. И да не слушайте кръците на мечти. И такива хора ще срещнете по пътя си. Вие ще решите да реализирате мечтите си, да правите нещо. Те пък ще мрънкат и ще ви обясняват, че времето такова, пък онакова, пък имало земетресение, очаква се промяна в международното положение, или пък инфлация, или пък в Бяла и в България, ама то нищо не се получава. Не им позволявайте да вземат дори пшеничено зърно от вашата вяра. Вярвайте в това, което можете. Същите тия хора толкова убедително ще ви говорят, че няма единствена любов, че няма любов, че душата ала бала, че много пътища има, пък няма единствен. Не слушайте кръците на мечти. Те ще ви говорят, ама вие ще им вярвате ли? На тях ли ще вярвате или на мен? Шегувам се. На тях ли ще вярвате или на всички, които ви дават това послание? Левски, Ботев, Йовков, Вапцаров и Яворов, всички, които 2 години изучаваме. Това, което искам да ви повторя, скъпи мои. Пълен напред ви пожелавам. Помнете, че тук ние, вашите учители и вашите родители, сме кораба, майка, от който винаги може да черпите любов, сила, енергия. Обичам ви. Пълен напред, любими мои, на добър час! Хайде, моля ви, имате думата вие, защото вече се притеснявам, пък и за себе си, и за класната ви, ще вземе да колабира от вълнение. Здравейте, уважаеми учители, скъпи съученици, родители и гости! Ние сме 12-я клас и днес сме тук, за да ви представим един малък поглед към нашите години в училище, изпълнени с спомени, емоции, смях и хора, които оставиха следа в нас. Преди 5 години всичко започна съвсем неочаквано. Една група деца прекрачиха прага на училището. Оплашени, притеснени и несигурни. Някои вече се познаваха. Други се виждаха за първи път. Някои идваха в напълно ново училище. А други оставаха в същото, но знаеха, че започва нещо различно. Имаше притеснение. Имаше неловки погледи. Имаше онова чудене, с кого ще седна. Ще се впиша ли? Какви ли ще са новите хора? Тогава още не знаехме, че точно тези непознати лица един ден ще се превърнат в хората, без които няма да можем. Започнахме като прост клас. Една случайна събрана група ученици. Всеки от нас носеше нещо в себе си. Страхове, очаквания, мечти. Никой тогава не знаеше, че точно този клас ще остави толкова голяма следа в живота ни. Но с времето между нас се появи нещо много повече. Класната стая се превърна в място, в което не просто учим, а живеем. Там минаваха дните ни. Там се смеехме до сълзи. Там се ядосвахме. Там се карахме за глупости и после пак се прощавахме. Постепенно опознахме не само имената си, а и душите си. Научихме кой се смее най-силно, Кой закъснява най-много, кой винаги помага кой преписва незабелязано. и кой казва: спокойно ще се оправим. Имаше трудни моменти, Имаше спорове, имаше контролни, отсъствия и безкрайни домашни. но имаше и нещо много по-силно. Смехът, приятелството и усещането, че принадлежим точно тук. Без да разберем, училището се превърна във втори дом. А класът в семейство. Семейство, което не сме избирали, но което животът ни е подарил.
Днес стоим тук и сякаш не можем да повярваме колко бързо мина времето. Сякаш вчера бяхме онези оплашени деца от 8 клас, а днес вече трябва да кажем довиждане, за което може би не сме готови. И може би точно това боли най-много, че моментите, които ни се струваха обикновени, всъщност са били най-ценните. Последният чин, любимото междучасие, смехът в коридора, разговорите преди час, шегите, които никой друг няма да разбере. Но вече не сме онези оплашени деца от 8 клас. С времето пораснахме. Не само на години, пораснахме като хора, Научихме се да бъдем по-силни, да не се отказваме, да си помагаме да продължаваме напред, дори когато ни е трудно. и колкото и да сме различни, всички заедно създадохме нещо специално. История. Нашата история. След време животът ще ни отведе на различни места. Някои ще заминат далеч, Други ще останат близо. ще имаме нови хора около себе си, нови мечти и нови пътища. И макар всеки от нас да поема по различен път, Едно нещо винаги ще остане същото. Ние бяхме, сме и винаги ще бъдем 12-я клас Випуск 2026. След всички емоционални моменти, всички спомени, всички уроци, нашият клас винаги е бил изпълнен и със смях, дори и хора, които няма как да останат незабелязани. защото през тези години всеки от нас остави своя отпечатък. С характер, с енергия и с онези малки неща, които правят един клас незабравим. И сега е време по един малко по-забавен, но много специален начин да си припомним точно това. Във всеки клас има един човек, към когото всички се обръщат за всичко. И когато казваме за всичко, наистина за всичко. Нямаш кърпички, Отиваш при нея, имаш нужда от помощ, пак при нея. паника преди контролна. Тя вече се опитва да спасява положението. Тя винаги беше човекът, който помага без да се замисля, който е насреща за всеки и който винаги намира решение дори в най-хаотичните ситуации. И честно казано, не знаем как щяхме да оцелеем през тези години без нея. Тя е мис спасителката на класа Александра. Софи, малко по-високо говорете. Има хора, които толкова много обичат нещо, че то буквално става част от тяхната личност. Няма значение за какво се говори, някак си разговорът с него винаги стига до коли и по-точно до аудио. Всички знаем, че ако някой може да разпознае модел по звука, да говори за коли с часове и да защитава Ауди, във всеки един спор това е той. И някак си винаги можеш да разбереш, когато е наблизо. Или ще го чуеш как говори високо и поботи из стаята, или ще го видиш облечен в синьо, разбира се. И честно казано, понякога имахме чувството, че кръвната му група не е А, Б или АБ, а Ауди. Затова титлата мистер кръвна група Ауди отива при Александър Ангел. Следващата титла е за човек, при когото тишината просто не съществува. Няма значение дали е час, междучасие или просто 5 минути спокойствие. Винаги можеш да чуеш или него, или как пее нещо някъде на заден фон. Той може да започне разговор по една тема и след 10 минути вече никой не помни откъде е тръгнало всичко. История, мнения, песни, коментари. При него всичко върви без пауза и без край. И честно казано, класът нямаше да е същия без този постоянен шум и настроение, които носеше със себе си. Затова титлата Мистер Подкаст без край отива при Александър Емилов. Следващата титла отива при човек, който винаги има отговор за всичко. И ако случайно няма, много бързо ще намери. В класната стая тя е като жива енциклопедия, която обаче е и модерна версия. Винаги актуална, винаги бърза и винаги готова да помогне. Няма въпрос, който да я затрудни задълго и няма ситуация, в която да не се опита да намери решение. Понякога дори имахме чувството, че ако я попитаме нещо преди да се замислим, тя вече е проверила, анализирала и обобщила отговора. И точно заради това за бързината, находчивостта и винаги готовата помощ, тя напълно заслужава тази титла. Мис Чат GPT отива при Виктория.
Следващата титла е за човек, който винаги успява да бъде малко извън темата. Няма значение какво се обсъжда в момента. Домашно, контролно или сериозен разговор. Тя някак си винаги успява да вкара нещо напълно различно, неочаквано и леко извън сигнал. Понякога се чудим как изобщо стигаме от точка А до точка Б в разговора, когато тя е на съвсем друга честота. Със свои мисли, идеи и коментари, които идват точно в най-неподходящия или най-забавния момент. И въпреки това, точно това я прави толкова запомняща се. Внасят свят, хаос и смях във всичко около себе си и никога не остава незабелязана. Затова титлата мисли ето извън сигнал отива при Грациела. Следващата титла е за човек, който през повечето време е тих и спокоен. Не говори много, но всички знаем, че когато реши да каже нещо, моментът става специален. Защото понякога една кратка реплика или коментар в точния момент е достатъчно, за да накара целия клас да избухне в смях. И най-хубавото е, че това никога не е напасвано или планирано. Просто казано по неговия начин. И разбира се, няма как да не споменем и футбола. Той винаги е бил част от него и някак си винаги има връзка между него и топката, независимо от ситуацията. Затова титлата мистер Беленския Роналдо отива при Даниева. Следващата титла е за човек, който почти винаги е с едно леко закъснение спрямо това, което се случва около него. Понякога не хваща веднага идеята, понякога разбира ситуацията малко по-късно, но точно това го прави толкова характерен и запомнящ се. Има едно нещо обаче, в което няма никакво забавяне. Рибата. Там всичко е ясно, подготвено и сериозно и няма сила, която да го разубеди, когато става въпрос за риболов. А в училище е достатъчно някой да му каже нещо с убедителен тон, за да се хване на въдицата буквално и да приеме нещата на 100% сериозно, без изобщо да се усъмни. Затова титлата мистър на въдицата отива при Дилян. Следващата титла е за човек, който никога не остава в рамките на спокойното. При него винаги има движение, енергия и момент, в който нещата леко излизат извън контрол. С него никога не е скучно. Винаги се случва нещо неочаквано, винаги има реакция, шум или ситуация, която никой не е планирал, но всички помнят. Той е от онези хора, които просто не могат да стоят на едно място. Винаги има някаква лудост, някакъв импулс, някакъв момент, в който всички се чудят как изобщо стигнахме до тук. Той е от хората, които внасят живот в класа. Понякога прекалено много живот, но точно това го прави незаменима част от атмосферата ни. Затова титлата мистер извън контрол отива при Димитър. Следващата титла е за човек, който умееше да бъде точно това, което рядко се случва в нашия клас. Тишина. Докато около нея всичко е шум, смях и движение, тя винаги е била онзи спокоен присъстващ момент, който някак си уравновесяваше атмосферата. Не е човек на излишните думи, не е човек на шумните реакции, но винаги е там. С присъствие, което се усеща, дори когато не се чува. И точно за това с цялото уважение и усмивка титлата мис Тишина отива при Йоан. Следващата титла е за човек, който винаги успява да намери най-интересния начин да се оправи във всяка ситуация. При него няма как, ще видим как. И винаги има някаква схема, идея или решение в последния момент, което някак си работи. Той е от хората, които умеят да се измъкват, да намират изход и да обръщат всяка ситуация в своя полза, често с много чар и още повече импровизация. Но най-характерното при него е, че е изключително забавен и леко луд. По най-добрия възможен начин. Винаги може да те разсмее, дори когато не очакваш, и винаги внася хаос, който всъщност прави нещата по-интересни. И точно заради това титлата мистър Далавера отива при Йордан. При него никога не знаеш
знаеш какво следва. Дали ще е някой от тези негови странни и тъпи вицове, които всички чуваме и пак се смеем. Или изведнъж ще започне да подскача и да прави нещо, което моментално привлича вниманието на целия клас. И точно за това титлата Мистър Покемон отива при мен. Следващата титла е за човек, който винаги има мнение. И то не е просто мнение, а добре аргументирано, защитено и готово да се чуе във всеки възможен момент. Няма значение за какво става въпрос. Дали е нещо важно или напълно малък детайл. Тя винаги ще намери какво да добави, какво да коментира и какво да поправи. Понякога дори имаме чувството, че в класа няма тишина, не защото всички говорят, а защото нейното мнение винаги е на линия. Мърморене, коментар или забележка. И въпреки това, точно това я прави незаменима част от класа. Защото без нейните реакции и постоянни включвания всичко би било доста по-тихо и скучно. Затова титлата Мис Мнение отива при Памела. Следващата титла е за човек, който всички сме виждали, но понякога сякаш не съвсем. При нея отсъствията не са просто отсъствия. Те вече са почти част от легендите на класа. Винаги има причина, винаги има момент, винаги има ден, в който някой се обръща и пита: А Преслава днес тук ли е? И най-интересното е, че дори когато я няма, пак се усеща, че е част от класа, защото винаги има някаква история, свързана с нея или момент, в който е трябвало да бъде там, но не е била. Но когато се появи, носи със себе си енергия, настроение и присъствие, които някак се компенсират всички пропуснати дни наведнъж. Сякаш за кратко напомня, че е тук и всичко си идва на мястото. Затова с усмивка и много обич титлата Мис Отсъствие отива при Преслава. Следващата титла е за човек, който никога не остава незабелязан и винаги успява да вдигне настроението в класа, независимо от ситуацията. При нея винаги има енергия, винаги има реакция и винаги има нещо, което да превърне обикновения ден в по-интересен. Понякога е малко луда, винаги забавна и никога скучна. Точно това я прави толкова запомняща се. И няма как да не я познаем по още нещо. Червеният шевролет, който вече си е част от нейната визитка, точно като характера й. А около нея винаги има шум, смях и живот. Включително и малко сценично настроение. Защото когато баща ти е поп-явно и драмата идва с талант. И точно за това титлата Мис Скандал отива при София. Следващата титла е за човек, без който класът буквално нямаше да функционира нормално. Тя е от този тип менеджер, който не просто организира, тя държи всичко живо, събира пари, урежда неща в последния момент, мисли за всичко и всички и винаги има решение, дори когато изглежда, че няма такова. Ако нещо трябва да се свърши, тя вече го е започнала. Ако нещо трябва да се донесе, вероятно вече е донесено. И ако нещо се губи, в Мерцедеса със сигурност има повече от 3 резервни варианта. Но за всичко това стои една луда, забавна и понякога скандална енергия, която държи класа жив, шумен и винаги в движение. Затова с много любов и още повече уважение титлата Мис Менеджерката на класа отива при Стефания. И така с малко смях, малко спомени и много емоции стигнахме до края на тази част от нашата програма. Видяхме колко различни, забавни и уникални хора сме били като клас и колко истории стоят зад всяка усмивка. Но преди да затворим тази страница напълно, има и още нещо много важно. Хората, без които всичко това нямаше да бъде възможно. Хората, които бяха до нас през всички тези години и оставиха най-голяма следа в нашия път. Нашите учители. Скъпи учители, днес искаме да ви благодарим искрено и от сърце за всички тези години, в които бяхте част от нашия път. За търпението, за усилията, за уроците, които не само в учебниците, а и в живота. За това, че ни учихте не само как да решаваме задачи, а и как да се справяме с трудностите. Благодарим ви за подкрепата, за строгите моменти, за усмивките и за всички ситуации, в които сте ни издържали, дори когато не сме били най-лесният клас. Искаме да благодарим на тези, които може би са се съмнявали в нас или са ни подценявали.
Защото именно това ни научи да се доказваме. Не с думи, а с действия. Да вървим напред, дори когато не всички вярват в нас. Днес сме тук и стоим пред вас като доказателство, че всеки път има значение и че усилията не са били напразни. И за това ви благодарим не само за знанията, но и за това, че ни помогнахте да пораснем. Ще запазим всичко това като част от себе си, където и да ни отведе животът. Благодарим ви, че бяхте част от нашето израстване и че оставате част от нашите спомени за винаги. И сега с много благодарност и усмивки искаме да направим нещо малко по-лично за някои от хората, които бяха най-близо до нас през тези години. Короната от древността до днес е символ на уважение, достоинство и признание. Тя не е просто украшение, а знак, че някой е оставил следа, заслужил е внимание и е бил важна част от живота на хората около себе си. Днес ние я използваме не като символ на власт, а като символ на благодарност и почет към всички онези, които бяха до нас, учиха ни и ни помагаха да станем това, което сме. И сега е време да започнем да връчваме нашите корони. Ще помолим всеки учител, който чуе името, да излезе няколко крачки напред, за да го виждаме. Но преди да започнем, ще ви помолим да запазим минута мълчание в памет на 3 учителки, които днес не са сред нас. Госпожа Тахирска, госпожа Яковчева и госпожа Владова с уважение от 12 клас. Първата корона е за един човек, който беше с нас от самото начало до самия край. От първия ни ден в 8 клас до днес. Тя не беше просто нашата учителка по английски. Тя беше постоянство, подкрепа и спокойствие през всички тези години. Човекът, който ни познава от самото начало, който видя нашите първи стъпки в гимназията и ни изведе до края. Благодарим и за търпението, за вярата и за това, че винаги беше до нас, независимо от всичко. Тази корона е за госпожа Ганчева. С огромна благодарност от целият Следващата корона е за една учителка, която дойде при нас в 9 клас. Никога няма да забравим как влезе в стаята притеснена и започна да разказва урока с треперещ глас. Тогава не знаехме, че този нов човек ще се превърне в толкова важна част от нашия път. За една година тя не остана просто наш учител по счетоводство и икономика. Тя стана човек, който ни разбираше, който ни изслушваше и който ни учеше не само на уроци от учебника, а и на уроци от живота. И най-хубавото е, че постепенно се превърна в нещо много повече от учител. Човек, който усещаме близък, истински и специален за нашия клас. Тази корона е за госпожа Милушева с много обич и огромна благодарност. Следващата корона е за господина, който още в първия час и първата ни среща ни даде онези легендарни 4 страници входно по история и всички си помислихме, че ни очаква нещо много сериозно и малко плашещо и че този час по история ще бъде запомнящ се по трудния начин. Но много бързо разбрахме, че за това стои човек с огромно чувство за хумор, огромно сърце, търпение и разбиране. Човек, който не само преподава, а влиза в нашия свят, помага ни и винаги намира начин да направи часа по-лек. С времето той не остана просто учител по история и география. Стана част от нашите спомени, от нашите моменти в класа и от тези ситуации, които после дълго разказваме с усмивка. И най-важното, винаги беше човек, на когото можем да разчитаме, независимо дали става въпрос за урок, за съвет или просто добро отношение. Затова тази корона е за господин Лишков. С много обич и искрена благодарност. Тя е от тези учители, които влизат тихо, но много бързо оставят следа с начина си на преподаване, с отношението си, с това, че винаги изисква, но и винаги помага. Часовете по информационни често имаше моменти, в които нещата не се получаваха от първия път, но тя никога не ни оставяше просто така. Обясняваше, показваше и ни караше да опитваме отново, докато стане. И точно това най-много запомнихме, че с нея няма не мога, има опитай пак. И в крайна сметка винаги се стига до резултат. Затова тази корона е за госпожа Тонева. С благодарност от целия 12 клас.
също беше част от нашия път в часовете по информационни технологии и остави своя отпечатък с начина си на работа и отношението си към нас. С нея часовете не винаги бяха лесни, но винаги бяха полезни. Имаше изисквания, имаше задачи, имаше моменти на айде пак от начало, но всичко това ни научи да бъдем по-упорити и по-внимателни към това, което правим. Затова тази корона е за госпожа Цветанова с благодарност от целия 12 клас. Тя от тези учители, които още с влизането в клас носят настроение. Винаги цветна, винаги усмихната и винаги с енергия, която успява да зарази целия клас. Часовете по икономика с нея никога не бяха скучни. Дори сложните теми се превръщаха в нещо по-леко и приятно, защото тя успяваше да ги обясни по начин, който да ни драбне и да ни накара да участваме. И най-хубавото е, че винаги подхождаше с настроение и разбиране и беше част от нашия свят. За нас тя не беше просто учител по икономика, а човек, който успяваше да ни вдъхновява и разбира. Затова тази корона е за госпожа Яна Георгиева с много... Следващата корона е за нашата учителка по математика, която винаги беше до нас, не само с уроците и задачите, и като човек, който ни разбираше и ни помагаше във всеки момент. С нея часовете не бяха само формули и числа, бяха разговори, смях и атмосфера, в която можехме да сме себе си. Винаги можехме да споделим, да се посмеем и дори да поговорим за всичко, дори извън математиката. Тя от тези учители, които започват да се смеят с нас, които ни карат да се чувстваме спокойни и които ни правят така, че дори трудните неща да изглеждат по-лесни. И най-важното, обичаме я, защото винаги е била истинска с нас и винаги е вярвала, че можем повече. Затова тази корона е за госпожа Илиева с много благодарност и целия. Излезте тук, Ани. Следващата корона е за нашата учителка по физическо, човек с характер, с присъствие, който се усеща още с първата дума. За някой от нас тя е била и класен ръководител, което само показва колко много ученици е напъствала през годините и колко опит и грижа носи със себе си. С нея часовете винаги бяха движение, енергия и дисциплина. Имаше ред, имаше изисквания, но имаше и онова чувство, че някой те подтиква да дадеш най-доброто от себе си, дори когато не ти се иска. Затова тази корона е за госпожа Кръстева. С обич и благодарност за целия 12 клас. Следващата корона е за нашия учител по физическо възпитание, който още от първия момент успя да стане не просто преподавател, а човек, който усещаме като наш приятел. С него часовете винаги бяха забавни, леки и пълни с настроение. Винаги намираше начин да ни разсмее, да ни мотивира и да направи така, че дори умората да минава по-лесно. Той е от тези учители, които не само учат на спорт, а и създават атмосфера, в която се чувстваш свободен и спокоен. Затова тази корона е за господин Лазаров. С обич и благодарност за целия 12 клас. Следващите корони са за нашите учители по програмиране и уеб дизайн, които ни въведоха в един съвсем различен свят. Свят на кодове, проекти, грешки и безкрайни опити отново и отново, докато не стане както трябва. С тях не просто учихме предмет, а изграждахме нещо свое. Понякога беше трудно, понякога беше хаотично, но винаги имаше кой да ни насочи, да ни обясни и да ни накара да продължим, вместо да се отказваме. И точно заради това тези корони са за господин и госпожа Анчеви. С огромно благодарност. Следващата корона е за нашата учителка по немски език, която ни въведе в един нов свят на думи, правила и изрази, които в началото не звучаха почти като код, който трябва да бъде разбит. С нея часовете бяха едновременно предизвикателство и забавление. Имаше моменти на объркване, на смях, на опити да запомним,
още от една дума, но винаги имаше и търпение и разбиране. Тя успяваше да направи така, че дори трудният немски да изглежда по-близък и по-постижим стъпка по стъпка. Затова тази корона е за госпожа Кабакчиева. С обич, благодарност. Следващата корона е за нашия учител по музика. Той е от тези хора, които влизат в стаята и още преди да е казал нещо, вече се усеща музика и настроение. С него часовете никога не бяха просто уроци. Бяха емоция, звук, ритъм и много смях. Той успяваше да направи така, че дори когато не сме в настроение, да се усмихнем. Понякога с песен, понякога с шега, понякога просто с начина, по който преподаваше. И най-хубавото е, че ни научи не само на музика, а и на това да усещаме повече, да чуваме, да се отпускаме и да бъдем по-свободни в изразяването си. Затова тази корона е за господин Иванов с много обич и благодарност от целия 12 клас. Следващата корона е за човекът, който стои за цялото училище и който по свой начин е част от всяка една от нашите години, дори когато не сме го осъзнавали. Тя е символ на ред, на отговорност и грижа за цялата училищна общност. Човек, който носи тежестта на много решения и отговорности. Така че ние да можем да учим, да растем и да преживяваме всичко това. Днес искаме да й благодарим за това, че е била част от този наш път и че е допринесла за всичко, което училището ни е дало. Затова тази корона е за госпожа Кирова с обич и благодарност от 12 клас. Аз се снимах, мама. Следващата корона е за нашия учител по изобразително изкуство. Човек, който ни показа, че изкуството не е само талант, а начин да изразиш себе си, настроението си и въображението си. С него часовете винаги бяха по-спокойни и по-цветни. Затова тази корона е за господин Митев. С благодарност от целия Макар никога да не ни е преподавала директно, тя винаги беше човек, на когото можехме да разчитаме. Винаги готова да помогне, винаги отзоваваща се и винаги с отношение и внимание към нас. Затова искаме да й благодарим искрено за грижата, за помощта и за това, че винаги беше до нас, дори без да е била наш учител. Тази корона е за госпожа Келева с много уважение и благодарност от целия 12 клас. И сега се връщаме отново назад в 8 клас. В една непозната класна стая, пълна шум, притеснени погледи и несигурни деца, които още не знаеха какво ги очаква. И тогава влезе една жена. За нас тогава просто нова класна ръководителка. За нея цял клас от деца, които те първа трябваше да опознае, укрути и приеме. Никой от нас не подозираше, че точно този човек ще стане толкова важна част от живота ни. Че ще бъде до нас не само в училищните дни, а и по тези трудни моменти, които не се вижда, но се усеща. Че ще се радва на успехите ни, сякаш са нейни, и ще я боли при нашите грешки, сякаш също са нейни. С времето тя не остана просто класен ръководител. Тя стана дом. Стана спокойствие. Стана онзи човек, при когото знаеш, че можеш да учитеш, дори когато не знаеш какво да кажеш. И днес, когато вече сме на прага на един нов свят, разбираме колко много е направила за нас. Колко любов, търпение и грижа е вложила във всеки един от нас, често без да очаква нищо в замяна. За нас тя не е просто учител. Тя е нашата втора майка. Човекът, който ни отгледа тези години по свой начин. С строгост, с доброта и разбиране, с огромно сърце. Благодарим ви за всичко.
и ще ви носим в нас в сърцата си завинаги. Тази корона е за нашата втора майка, госпожа Дякова. А сега се връщаме в началото на 12 клас. В началото накрая и искаме да се обърнем към една много важна учителка. Когато се появихте при нас, ние вече бяхме клас с история, с спомени и с характер. Не беше лесно да влезете в нещо готово, изградено от години и да станете част от него. Но точно това направихте по един естествен и много човешки начин. Не ни трябваше много време, за да усетим, че не сте просто учител, който е тук за една година. Усетихме, че сте човек, който наистина се интересува, който ни наблюдава внимателно, който се опитва да ни разбере и който иска да ни помогне да преминем през една от най-важните години в живота ни по най-добрия възможен начин. В тази последна година вие бяхте опора в напрежението, в колебанията, в моментите на стрес и несигурност. Бяхте човекът, който ни напомняше, че можем повече, когато ние самите започвахме да се съмняваме. И най-ценното е, че ни доказахте нещо много важно, че не е нужно да си бил с един клас от първия ден, за да оставиш следа в него. Нужно е да бъдеш искрен, отдаден и човечен. И точно такава следа оставихте и в нас, може би за кратко време, но достатъчно силна, за да не бъде забравена никога. Благодарим ви за търпението, за отношението, за думите в точния момент и за това, че бяхте до нас в края на този дълъг път. Тази корона е за най-добрата класна, за госпожа Димитрова, за винаги в нашите сърца. И накрая искаме да се обърнем към вас двете, към нашите класни ръководителки от тези две различни, но толкова важни за нас години. Вие бяхте различни, всяка с своя начин, своя характер и своя подход, но едно нещо ви обединява, че повярвахте в нас. Понякога дори тогава, когато самите ние не вярвахме достатъчно в себе си. И точно това промени много неща за нас, защото когато знаеш, че има хора, които стоят за теб, които те подкрепят и ти дават шанс, започваш да разбираш, че не е толкова важно кой се съмнява в теб, а важното е кой остава и кой вярва. Вие бяхте тези хора и може би най-истинското, което можем да кажем е, че не сме се опитвали да се доказваме на всички, а на вас. Защото вашето мнение, вашата вяра и вашата оценка означаваха най-много за нас. Благодарим ви за всичко, за търпението, за подкрепата, за думите в правилния момент, за това, че ни дадохте увереност, когато имахме най-голяма нужда от нея. И днес искаме да ви кажем само едно. Гордеем се, че ви имахме и се надяваме и вие да се гордеете с нас. И накрая се обръщаме към всички, които са тук днес. Учители, ученици, родители и приятели. Това не е просто нашия последен училищен празник, а един момент, който ще остане завинаги в спомените ни. Един край, който всъщност е начало на нещо ново за всеки от нас. Благодарим ви, че бяхте част от нашия път, че споделихте с нас тези години и че сте тук, за да станете част от този последен специален момент. Сега поемаме напред, но винаги ще носим със себе си всичко, което сме преживяли тук. Благодарим ви! Винаги в човека. Места, където порастваме, грешим, учим се и мечтаем. За нас това място е нашето училище. И днес на патронния празник с гордост ви приветстваме от името на 12 Б клас. Днес не стоим тук просто като ученици. Стоим като хора, които оставят част от себе си за тези стени. Част, която никога няма да се върне, но никога няма и да се тръгне напълно. Преди години влязохме тук с раници, по-големи от нас самите, с страх в очите и с мечти, които дори не разбирахме. Не знаехме кои сме, не знаехме кои ще станем. Но времето тихо и неусетно ни промени. Научи ни да падаме, да се изправяме, да губим и пак да продължаваме. Днес не си тръгваме същите. Днес си тръгваме по-смели, по-силни и може би малко по-готови за света навън. Тук оставяме смеха в междучасията,
Притеснението преди контролно, приятелствата, които започнаха случайно и останаха завинаги. И ако трябва да кажем какво всъщност беше за нас това място, то не беше просто училище, беше начало. И преди да продължим, има хора, без които тези години нямаше да бъдат същите. На първо място нашата класна, Лилика Бахчиева, човекът, който беше до нас, не само когато всичко вървеше по план, а най-вече когато не вървеше. Благодарим за търпението, за разговорите, за това, че понякога вярвахте в нас повече, отколкото ние самите вярвахме в себе си. И за това, че успяхте да издържите с 12 Б, което само по себе си заслужава специална награда. Благодарим и на нашия директор Албена Кирова за подкрепата, за възможностите и за това, че това училище беше място, в което не просто учихме, а растяхме. И към всички наши учители благодарим за уроците, които бяха не само в учебниците, за търпението, дори когато го изпитвахме ежедневно, за забележките, които тогава не разбирахме, но вероятно ще помним най-дълго. За това, че ни помогнахте да станем малко по-уверени, малко по-смели и много по-подготвени. Толкова е точна, че винаги оцелва грешния час. Титлата Мис винаги на време се връчва на Александра Анатолиева. Само за малко при нея означава до сутринта и после директно на работа. Титлата Мис Купунджийка се връчва на Александра Бергинова. Кафе и трябва, за да се събуди, и после сън, за да се възстанови от кафето. Титлата Мис Кафе, сън и още малко сън се връчва на Александра Петрова. Ако да си тръгнеш на време беше олимпиаден спорт, Алена щеше да напусне церемонията преди награждаването, но пак да вземе медала. Титлата Мис винаги готова да си тръгне се връчва на Алена. Живото доказателство, че кармата не закъснява. Тя просто чака точния драматичен момент да влезе. Някои хора, като отидат на гости, носят бомбони. Венци носи предна броня. Вече знаем при него. GPS-ът не казва, пристигнахме, а влязохме. Венци беше толкова рядко в училище, че новите учители мислеха, че е мит. Чувахме за него, говорехме за него, ама никой не го беше виждал. Титлата мистер Дурчето Каспар се връчва на Венци Караиванов. Този приз е за човек, който превръща всеки, няма да стане нищо в цяла история. При Габи Ред Флаг не е предупреждение, а начин на живот. Не трябва да признаем, поне никога не е скучно около нея. Титлата Мис Ред Флаг се връчва на Габриела. Галена печели приза тишина, защото успява да бъде в стаята и да не оставя абсолютно никакви доказателства за присъствие. Освен ако не я погледнеш. Титлата Мис Тишина се връчва на Галена. Тя не слуша песента, тя я излъчва. Където мине се активира невидим Spotify режим Джамайката 24/7. И най-страшното е, че дори когато музиката спре, при нея още има вътрешно продължение. Титлата Мис Малката Джамайка се връчва на Гергана. Тя не влиза в ситуацията, тя я режисира. Ако има и най-малък повод за драма, да най-вече е направила трилър. Саундтрак и продължава в следващия епизод. Титлата Мис Драма Куин се връчва на Даная. Той не проверява дали е уверен. Увереността проверява него. Влиза с походка, знам какво правя. Дори когато очевидно импровизира, ако има конкурс за самочувствие, той не участва. Той е журито, наградата и поводът за конкурса. Титлата Мистър Самочувствие се връчва на Денислав. При него календарът не е календар.
Това е тетрис на оцеляването. Ако някой му каже айде навън, той първо проверява дали има време да диша. И най-интересното е, че дори когато е свободен, пак има нещо за вършене, просто още не е дошло писмото за него. Титлата мистер ангажимент отива при Делян. Тя има специална супер сила. Появих се, видях, изчезнах. Няма драма, няма сбогуване, само едно леко чао във въздуха и вече е в друго измерение или просто е вкъщи. Никой не знае. Ако я търсиш 5 минути по-късно, вече получаваш съобщение. Ама аз се тръгнах преди половин час. Титлата мис Дим да ме няма отива при Елина. Той не закъснява, той просто идва на финала на сцена 3 от живота си. Времето за него е по-скоро ориентир, не правило, а дипломата в жабката вече е като талисман. Носи късмет, но никой не я вади, защото ще развали магията на хаоса. Титлата мистер Газ до дупка, дипломата в жабката се връчва на Емануил. Човекът казино влиза спокойно, върви темата и накрая всички са с повече въпроси, отколкото чипове. Титлата мистер Голямата мистерия се връчва на Йоан. Винаги с един крак в реалността и с двата в съня. Титлата мис Спящата красавица се връчва на Илана Трифонова. За онзи легендарен момент, в който Данчо каза само довършвам и после довърши присъствието си тук, а не играта. Титлата спрях играта си, за да съм тук и Йордан. Единственият човек, който може едновременно да слуша на английски, да мисли на български и да отговаря на някакъв трети собствен език, но всички пак я разбират. Титлата Мис Транслейт се връчва на Кристияна. Това не е просто човек, това е състояние на духа, докато всички са на ръба, Кико е на облегалката. Титлата Мистер Брат спокойно се връчва на Кристияна. Няма тема, по която Марто да няма мнение. Теория или 12-минутна лекция. Понякога дори учителите слушат и си водят записки. Титлата мистер Професор се връчва на Мартин. Наградата отива при човека, който няма нужда от усилвател. Той е усилвателят. Ако Михаил говори тихо, пак го чуват от другата стая. Титлата мистер Мегафон се връчва на Михаил. Наградата отива при Плами за косата, която има собствена гравитация и вероятно отделен пощенски код. Титлата мис Рапунцел се връчва на Пламяна. За легендарната машина, която вече е част от идентичността му. Не е просто кола, начин на живот, философия и вероятно член на семейството. Титлата мистер Вагаджия се връчва на Ростин. За начина, по който истината идва при нея без филтър, без смекчаване и без дали е удобно. Направо в лицето нощар, който те кара да не се сърдиш. Когато има драма, тя не е свидетел, тя е режисьор, сценарист и понякога леко участник. Титлата Мис Искрено и лично се връчва на Роя. За легендарното спокойствие, при което проблемите минават покрай нея, а тя дори не си прави труда да ги погледне накриво. Титлата Мис Хич не ми пука се връчва на Сандра. Това е човекът, който не държи емоциите в себе си. Те просто излизат на живо, без монтаж и без пауза. Титлата Мис с нервите съм зле се връчва на Сияна. Наградата отива при Яница. Човекът, който не просто е на време, а вече е ментално в следващия час, следващата тема и понякога дори следващата седмица. Титлата Мис Винаги в час се връчва на Яница. След като успешно се наградихме, взаимно си повдигнахме самочувствието до опасни нива, е време да отдадем заслужено внимание на хората, които през цялото време стояха от другата страна на катедрата.
Хората, които ни учиха, вдъхновяваха и понякога гледаха към нас с онзи поглед, който казва: и аз не знам как ще завършите, но вярвам. Сега ще връчим грамоти на нашите учители за търпението, усилията и героизма да влизат всеки ден в класната стая с нас. Молим учителите, които чуят имената си, да дойдат малко към нас. Не се притеснявайте, няма да ви изпитваме. Грамота финалния бос се връчва на госпожа Албена Кирова за това, че е единственият човек в училището, който може да спре шумен коридор само с присъствието си. Грамота класа номер 1 се връчва на госпожа Кабакчиева за това, че освен да ни учи на немски, ежедневно превежда и нашите оправдания, закъснения и хаотични истории. Приема ни като свои деца, кара ни да се чувстваме у дома и винаги намира начин едновременно да ни нахока и да ни разсмее. Благодарим, че сте нашата втора майка, само че с повече немски и по-малко почивка. Грамота повелител на икономическите кризи се връчва на госпожа Георгиева за това, че успя да обясни инфлацията, дефиницията и пазара по начин, в който ние пак нищо не разбрахме, тук имахме увереност. Благодарим за уроците по икономика и подготовката ни за най-важно – как да оцелем до заплата. Айде! Грамота главен министър на бюджета в класната стая се връчва на госпожа Димитрова за способността да обяснява как 5 евро могат да се държат като световна икономика. Грамота Купунджия номер 1 със спортен дух се връчва на господин Лазаров за безупречния талант да превръща чудо в загрявка за уикенда. Благодарим за спортния Ентусиазъм. Не мога да го кажа. Доброто настроение и енергията на човека. Днеска нищо не е Те като видят бутилките господин Лазаров и се отварят сами. Добре, нека продължим. Малкия граф. Грамота историк на сушата, ловец и рибар по призвание се връчва на господин Лишков за това, че можеше еднакво увлекателно да разказва и за световните войни, и за онзи шаран, дето беше толкова голям. Айде! Грамота султанката на историята и дисциплината се връчва на госпожа Симеонова за това, че часовете по история ни научиха какво е истинско напрежение, още преди да стигнем до студената война. Благодарим за строгия контрол, внезапните изпитвания и умението да накарате целият клас да млъкне по-бързо от средновековната екзекуция. Грамота, жена на точните науки и неточните оправдания, се връчва на госпожа Кръстева за това, че едновременно ни караше да смятаме фикс и да бягаме обиколки, докато се чудим кое боли повече – контролното или кросът. Благодарим за математическата логика, спорния дух и легендарното "това е лесно" през задача от другата галактика. Грамотата алхимик на оценките се връчва на госпожа Бонева за това, че влязохме в часа спокойни, а излязохме като след химическа реакция под налягане. Благодарим за експериментите, формулите и способността да превръщате, ама аз учих мистериозно и сварила се шестица. Грамота, легендарната пазителка
спомените се връчва на госпожа Радева. За това, че ни научи кога се пише запетая, но и кога животът сам слага точка. Благодарим за уроците по български, житейските мъдрости и това, че винаги ще остане старата класна, която помним с уважение и лека носталгия по контролните. Грамота, подарката на формулите и силите се връчва на госпожа Бояджиева. За това, че успяваше да превърне всяка проста задача в експеримент с неизвестен край, а всеки урок доказателство, че гравитацията дърпа най-силно точно когато те изпитват. Благодарим за физиката, логиката и моментите, в които разбрахме поне за 30 секунди. Грамота кралица на неизвестното Хикс се връчва на госпожа Христова за доказване, че животът без сравнение е възможен, но не и в нейния час. Грамота, железният пазител на компютърния кабинет се връчва на господин Анчев. За това, че с един поглед успява да затвори всички излишни табове и да напомни, че дисциплината е най-важният софтуер. Грамота царицата на контрол плюс Z и семейния IT ред се връчва на госпожа Анчева за това, че всяка грешка живееше до натискането на Enter, след което започваше нова версия на ученика. Благодарим за строгите стандарти и безкомпромисния контрол. Грамота, лордът на Present Perfect и вечната поправка се връчва на госпожа Келева. За това, че всяко изречение претърпяваше промяна и винаги имаше още малка забележка. Благодарим за английския, в който грешките ни научиха на смелост. Грамота майсторът на деловия тон се връчва на госпожа Славова за това, че ни показа как думите могат да работят за нас в бизнеса и че правилната комуникация е половината успех. Мегафон. Грамота, водителката на английските времена се връчва на госпожа Ганчева за това, че успя да подреди най-обърканите ни изречения и ни научи, че I don't know не е изход. Грамота шампион на бързия пробив и точния пас се връчва на госпожа Богданова за това, че пробива всяка защита, подава по-точно от GPS и кара всички да тичат дори когато уж са изморени. Грамота, господарят на щриха се връчва на господин Митев за това, че ни учи да виждаме света в линии, форми и цветове и превръща всяка наша рисунка в малко повече изкуство и малко повече хаос. Един ден